празник и на вас. Честит празник и на целия персонал. Вас също поздравяваме с този светъл празник, защото във всеки от нас се крие по едно дете. Аз съм Таня, а това до мен е Ники. А момчето, което ви поздрави, беше Никола. Ние ще сме водещи на днешното тържество. Ще ви представим куклен театър, песни, танци, стихчета. След това ще можете да се включите в нашите ателиета. А за родителите сме подготвили специална изненада, която ще разкрием по-късно. Надяваме се да се забавлявате и това да бъде един незабравим 1 юни за вас. Сега продължаваме с кукления театър по приказката на Ханс Кристиан Андерсен «Грозната патма». Здравейте! Оплашихте ли? Съжалявам. Ами, сега ние ще ви разкажем една история, всъщност приказка. Тази история сигурно сте чували от вашите баби, а може би от вашите майки. Имаме някаква грешка, нали? Нормално. Та какво за тази история? Ами това е една история за смелостта и красотата на сърцето. Дали да ги изчакаме? Ами, когато всичко започнало, нашите герои живели в един много, много широк птичи двор. Тогава, както сега, то пропичало всички репеи. А близо до този двор имал високи лапатови листа. Толкова високи, че чат децата се криели под тях. На равното поле една патица била свила своето гнездо. Тук тя щяла да измъти своите патици. Обаче вече било мъртно, тъй като много време била мътена, а мътенето било скучна работа. Никой не идвал на гости и никой не я посещавал. И на нея вече било мръзнало. Най-сетне патиците започнаха да се люпат едно след друго. Едно. Две. Колко е голям света? Мислите, че това е целият свят, деца? Не, той се простира далеч от другата страна на градината. Чак до по-късната ниво. А аз там никога не съм била. Е, нищо. Я да видим. Едното още не се е излипло. Нищо, ще помъти още малко. Тя започна отново да мъти. Най-накрая и голямото яйце се пропука. Обаче... Оттам се показа нещо неочаквано. Патенцето беше някак по-голямо и по-грозно. Я виж ти, изобщо не прилича на другите. Да не би пък да отпуче. Е, скоро ще се разбери. И така, патенцето беше много странно. На другия ден слънцето беше, вечеше още по-хубаво. Цялата патицата с нейното семейство се спусна към канала. Тук тя щеше да научи малките патенца как се плува. А канала беше един такъв шумен. Патенцата, виж, патенцата в началото много се страхуваха, обаче като влязаха във водата, цялата вода ги заля. И те започнаха много бързо и пъргаво да мърдат кръчетата си. Все едно винаги бяха плували. Дори грозното патенце се справяше много добре. Я виж ти, колко добре е плува с кръчета. Не, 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 това наистина е мое истинско детенце. Хайде, деца, следвайте ме. Сега ще ви покажа целият свят. И те се отправиха към птичия двор. Там щяха да бъдат представени. Обаче в птичия двор имаше такава силна врява. Две семейства се караха за главата на една змиорка, обаче накрая котка да я вземе. Беше голямо волелие да ви кажа. Той птичия двор имаше папки, пуйки, пигата и какво ли още не. И патенцата заедно с майка си тръгнаха да се представят. Хайде, деца, минете отпред. Идете тук отпред и се представяме. Ей, у нас дебела патица. Тя е жената на испански род. Като това е толкова дебела. Има червено шалче, което показва знатното и потекло. Тя е важна за хора и животни, които трябва да я различават от другите в двора. И патенцата тръгнаха напред.
Обаче там има жени такива много неприятни кокошки, които коментираха на висок глас. Ау, качели сме си малко, те и само те са ни нужни тук. А онова там е толкова сгразно и отвратително. Обаче майката веднага защити малкото. Не, не го закачайте, то никому зло не прави. Да? Прилича на другите. Какви мили деца имате. Може би ще е най-добре да го преработите. Не, то е невъзможно, ваша милост. А зная, то не е красиво, а има добро сърце. И вярвам, че то ще израсне нормално като другите. А зная също, че то е мъжко и за мъжките пазите. Простата не е толкова голямо значение. Вярвам, че то има добро сърце и ще израсне хубаво, ще си пробие път в живота. Какви мили деца имате! Моля, чувствайте се като у дома си. И патенцата наистина се чувстваха като у дома си. Ала върху грозното патенце започнаха да се супят обиди, ругатни, всички горите, кошките го кълбяха, патиците го бутаха. То не знаеше къде да се деле, беше му толкова мъчно, не знаеш какво, нямаше никакви приятели вътре. Сърцето му го болеше от мъка, дори собствените му брати и сестри се държаха много зле с него. Пизяте! И да паднеш някоя дух! Грозотия така! Грозотия, грозотия! Най-накрая патенцето не успя да издържи и прехвръкне над оградата. Птичият двор остана зад него, то тръгна да бяга напред и така стигна до една тъмна гора. Беше толкова самотно, сърцето му се беше свило от мъка. Нямаше си никой, дори неговите роднини не искаха да го виждат. Сгуши се зад под едно дърво и почна да си мисли какво ще прави от тук нататък. Там той прекара 2 дни. Мислеше си за... Чу се страшен гръм! Изведнъж ято диви гъски свъртнаха из гъсталака. Гърмежите се частиха. Наблизо имаше страшен лов. Ловците бяха обградили по гората. Патенцето се чудеше какво да прави. Огледа се наляво, огледа се надясно, а сивкавия дим пълзеше из-за дърветата. Тогава той реши и побягна за всички сили. Кучетата го преследваха. Бягаше през гори и езера, през планини и реки, през полета и градини. А наоколо беснееше такава страшна буря, че той едва вървеше. Вървеше в бурята. Най-накрая, когато настъпи нощта, то стигна до една селска колиба. В колибата живееше една жена. Тя имаше котка и кокошка. Котката беше господар на къщата, а кокошката господарка. Те винаги казваха: ние и целият свят. Защото си мислеха, че са половината свят и това и при това по-добрата половина. Ама, вие сигурни ли сте? Аз мисля, че светът е то... Тогава си затваря устата. А можеш ли да извиваш гръбнака на обръч, да хвърляш искри и да мъркаш? Ами, не, не мога. Тогава не говори, когато ние разумните говорим. Изведнъж слънцето изгря и нахлуха прекрасни слънчеви лъчи вътре в къщата. Патенцето си спомни всъщност какво беше, когато живееше с майка си и когато плуваха в канала. Ех, колко е хубаво това време! Когато бях с мама и с моите братчета и сестричета, аз плувах в езерото и се гмурках в... Нямаш си друга работа, затова кива такива глупави мисли. Снаси яйца или мъркай, тогава ще поумнееш. Ама ти не знаеш колко е хубаво да се гмуркаш в езерото, да търсиш черви. Очевидно си полудял. Питай котарака, най-умното животно, което съм срещал. За себе си не искам да говоря. Питай го, то обича ли да се гмурка и да плува в водата? Питай го.
Ама вие не ме разбирате. Разбираме и таз добра, че тогава кой може да разбере? Да не мисли, че си по-умен от котарака или от нашата господарка, за себе си да не говоря. Не си придавай важности, дете. Благодари на Създателя за доброто, което ти направихме. Аз си мисля само доброто. Вярно, мога да ти говоря неприятни неща, но тъй правят истинските приятели. Затова по-добре се научи да смасиш яйца или да мъркаш. Ами, аз да ви кажа честно, ще си ходя. На добър час. И патенцето си отиде. То се отправи към близкото езеро и плуваше. Обаче, вече нищо не беше същото. Всичко гледа на подозрение и му се подигава на гърби на устата му. Настъпи есен. Листата започнаха да падат бавно върху изтиващата земя. Вятър ги подмяташе с ясна скорост. Ставаше все по-мрачно и все по-мрачно. Но патенцето се чувстваше много зле. А Гарван зрачеше от студ в близката гора. Една вечер, както се беше сгушило, патенцето видя, че из-за гората излитат тиято диви птици. Те бяха прекрасни и бели, с чудно дълги шии и изящни криле. Патенцето никога не беше виждало такива птици. Това бяха лебеди. Птиците се издигаха високо, високо и отиваха някъде в далечните страни. Той изпитваше към тях такава силна обич, каквато не беше изпитвал към абсолютно никой. Не им завиждаше, а ги обичаше. Зимата ставаше още по-студена. Снежните облаци надвиснаха над нея. Снега се сипеше. Виелицата виеше. Беше толкова студено, но най-страшното беше, че студа не беше само навън, а беше и в сърцето. Най-накрая зимата, снега затрупа всички преспи и всичко замръзна. Патенцето с последни сили си пое дъх и остана под снега. Би било много тъжно, ако скъпи деца ви разкажа за всичките приключения и пътила на грозното патенце през тая люта зима. Затова предлагам да минем към хубавата част. Най-накрая слънцето започна пак да огрява земята. Всичко почна да се топи, а от земята поникваха чудно хубави цветя. Птичките пееха в градината, навсякъде миришеше на пролет. Не беше разбрало как, но патенцето се беше озвало в една хубава градина, където имаше прекрасно езеро. В езерото изведнъж се появи една от ние особени птици. Беше лебед. Толкова беше красив и грациозен. Гизнеше се по реката, защото нямаше по-красив и по-царствена птица от него. Патенцето, като го видя, въздъхна с болка на сърцето. Ще отида при този лебед и ще го помоля да вземе живота ми, защото той вече няма смисъл. По-добре да ме убие, отколкото да ме хапят кокошките, да ме скупят папатките, децата да ме ритат и да мръзна през зимата. По-добре така. И то се засили към езерото и с всичката сила, която му беше останала. Беше много трудно, защото беше така намръзнало. Наведе глава и зачака своята смърт, а какво да види в отражението на езерото? Своето собствено отражение. Но вече не беше някакво грозно, опърпано пате, а беше грациозен лебед. Не е страшно да си расъл след патици, стига да си лежал в лебедово яйце. Сега цялото, с всички тия приключения, то наистина можеше да оцени какво му се случва. Две деца дойдоха до езерото и гледаха с възхищение лебеда. Виж, нов лебед! Да, този новият е най-красив! Патенцето беше изключително щастлив. За такова щастие не съм и мечтал, когато бях малко патенце. Всички го харесваха, сега той беше грациозен и прекрасен. Срамуваше се и затова пъхна главата под крилото си. Всъщност,
Беше много щастливо, но не и възгордяно, защото доброто сърце никога не се гордее. Благодарим ви, че бяхте такава прекрасна публика. Надявам се, че ви е харесало. И искам да благодаря специално на персонала, който ни помогна това нещо да се случи, и на всички колеги, които положиха толкова усилия, и продължаваме с програмата. Благодарим ви! Деца, надявам се да сте се забавлявали много с тази приказка, много поучителна, много интересна. Страхотни актьори, нали? Още веднъж аплодисменти за тях!